Възможно ли е да видим красота в света около нас? Можем ли да се вдъхновим от обикновеното? Можем ли да създадем собствени и независими ценности, въпреки че светът е все по-материално ориентиран? Това са все въпроси, тегнали над човечеството през хилядолетията, а въображението винаги е търсило път към тяхното решение. През последния век свободата на духа намира все повече и все по-своеобразни решения в лицето на съвременното изкуство. Днес в България все повече хора се стремят към изграждането на по-добра среда за творчество. Многобройни хора и организации проправят път на различни видове изкуства. От реномирани международни галеристи, през графити култура и независимо американско кино, всеки дава своя принос. Изкуството днес не се ограничава единствено до рамките на галериите, а търси място в сърцата и ежедневието ни. Намирани на работните места и дори във фабриките на миналото хилядолетие. Казвам се Стефан Стоянов и съм куратор на изложбата на Шенан План Sketches, штрихи, филмови штрихи. Това е първата по рода си изложба в България на такъв изтъкнат американски съвременен автор. Шенан План е първия американски автор, който ние показахме в България с подкрепата на Фондация Съвременно изкуство, както и Фондация И аз мога. Идеята беше да се покаже това, което се случва в момента в съвременното изкуство световен мащаб. Успяхме да създадем интересна ситуация в България, на обмен на идеи между авторите от региона и тези, които идват като предвестници на бъдещето. Факта, че присъства в няколко колекции на големи световни музеи, като MoMA, като Guggenheim, означава, че това е автор, който ще остане във времето. Видеоарт е една съвременна медия, която не е чак вече толкова нова в света, но за България е непозната форма. Медията на 21 век. So, hi, my name is Shannon Plum. I'm a video artist and a filmmaker, I guess. And I live in Brooklyn, New York. I have two boys and a husband that live in Brooklyn. And that's it. My process is different than most filmmakers because I didn't study. I put the camera on a tripod and ran around and performed in front of it. What started to happen was that wasn't enough for me. I had to learn about editing. My husband started to help me with the edits, and I began to understand that there's this whole language. While I still love tripod shots and long takes, I also realized that with the editing, you can tell even more of a story. And that's when I started to know I had to learn. Първата ретроспективна изложба на Шенан Плъм, «Штрихи от филми», представи на българската аудитория един съвсем нов поглед. Фондация Съвременно изкуство и галеристът Стефан Стоянов дадоха възможност на множество хора да се докоснат до произведения, обиколили целия свят, преди те да се завърнат в своя дом – Музеят за съвременно изкуство MoMA, Нью-Йорк.
много години търся партньори в България, за да представям съвременно изкуство, съвременно авангардно изкуство. И последната година срещнах бизнес галерист от България, Десислава Гонева, с която решихме да обединим силите си и наистина да се фокусираме на нещо по-сериозно, по-глобално за самата страна. Нещо, което може да промени плачевното статукво на съвременното изкуство в България. Нейното изкуство създава една много тънка ирония към живота и към всичко, което се случва около нас. Основният фокус е иронията. Започнахме с една такава метафора. Изкуството е всъщност отражение на обществата. Изложбата бе придружена и от премиерата на първият пълнометражен филм на американската режисьорка. Полубиографичен, полухудожествен, филмът представя борбата на авторката по пътя и към успеха. Tyson? Yeah. All right. Let's see your ho, ho, ho. Right now? Yeah. Okay. Ho, ho, ho. That's it? Yeah. That has to be the sorriest ho, ho, ho I have ever heard in this office. Oh, man. Can I hear it again? Do it again. No. I said, Kirishan, I'm an idea. It's similar to what we're talking about in the art world, is that filmmaking is the same where you have in New York City, we have no money. I mean, I sent my script to someone, they liked it, they gave me a little bit of money, very little. And we had a crew of four. They worked with such little pay, like every day for 6 months. Sometimes we had to stop so that they could work in commercial, jobs, and then we would start up again when they had some money. It's hard, and the crew was amazing. That's the secret. The crew, they worked hard, they worked for nothing, and they just believed in what they were doing. I mean, I'm so grateful. Факт е, че в развитите страни изкуството намира по-лесно реализация. Все повече български изпълнители пътуват по света и намират публика за своето творчество. Един от тях е Момчил Атанасов от джаз-групата Open Source Trio, която обикаля Европа с турне по случай първия си албум. Всъщност изкуството прави това, което си. Това, което слушаш, това, което гледаш, това, което ти допада по един или друг начин, се отразява начин, по който се държиш. Хората, с които се събираш. Не сме го решавали стила, той така се получи сам. Има малко български фолклор, скандинавски джаз, има drum and bass, поп, класическа музика. The main subject of the band is to mix all of our cultures together and show quality of this in the music. I don't think an artist would really be stopped by financial issue. If you really want to express something, you're anyway going to do it. There are for sure ways to make money with making art, making music, but it's not easy. Of course, if you want to create an art, you need a lot of time for that. And you need also money to survive. So you need to find a balance to make art and have money at the same time. But you could, for example, also have a day job and do art in the night.
the audience of contemporary music is that the part totally is people that have a vision. They look more than just to the blue skies. They look to the stars. I don't think art should make the life easier. It should rather give you another direction, show you another way, trigger some thoughts that you might not have. I think art should also make you, in certain ways, also uncomfortable. It's all about this natural feeling of community. That's the connection. Уличната култура е изградила своя цветна алтернатива за борбата с сивотата. Липсата на архитектурна естетика в градската среда се компенсира с поезията на Валери Петров. Графитите носят със себе си бунтарския дух на съвременното изкуство. За тях класическите галерии и арт-пространства не са единственото място за предаване на едно послание. Всяка стена може да бъде пано, а на всяка улица може да има изложба. Не табелката на вратата и дипломата на стената правят изкуството на един артист. Творците са скрити зад всякакви професии, за да си осигурят възможността през нощта да създават това, което им идва отвътре. Всичко, което е красиво и което стига по някакъв начин до хората, е изкуство. Ако го правиш само за парите, значи някъде си сбъркал. Ако го правиш за кеф, може и да паднат някакви кинти. Изкуството, особено в момента, е толкова извратено, че от всичко можеш да направиш изкуство. Можеш да направиш картина от месо, картина от кайма, примерно, и да е супер яко. И такива неща се правят. Аз не съм учила, не съм художник, нямам такова образование. Пък го правят, значи според мен не трябва. Изкуството обогатява, защото разчупва съзнанието, защото въображението така си го упражняваш много добре и защото ги кара да не мислят за глупости. Всеки креативен човек може да е носител и катализатор за съвременно изкуство, но човек трябва да повярва на това нещо, а ние всички го носим. Столицата предприемаческия и артистичен дух дават живот на независими проекти като Зона Култура, чиято цел е метаморфозата на старата индустриална зона на София в квартал за култура и изкуства. Вече се събират много хора, така че вероятно ще се пръскаме по шевовете. 7000 квадрата е цялата сграда. Изкуството не излиза достатъчно на улицата сред хората. Изкуството трябва да бъде преживяно и усетено от всички. София има много голям ресурс. Не е нужно да търсим, да градим нови пространства. Вече има налични такива и те са супер подходящи за излагане на изкуство. Доста интересни са като атмосфера. Събрали са се теории, без да имат финансиране, просто защото обичат да правят това, което правят. Човек се обикаля като в Дисниленд и просто навсякъде му се случва, провокира го да мисли за неща, които до сега не е мислил. Просто виждам как хората се самоорганизират и стават доста проактивни и създават едно общество, което има мнение и вярва, че може да влияе. Веднъж човек, като си отвори очите и прогледне, може да стане сляп отново.
смятам, че е много важно да, така, да намираме варианти за осъществяване на, на различни културни проекти в градска среда. Нова публика намират и утвърдените автори от кръга XXL в атриума на офисите на Сердика Център. Много се радвам, че лека-полека това пространство придобива все по-артистичен и така завършен вид, има смисъл. Изкуството и възприятието са субективни. Обществото и днес, и в миналото е гледало на творците като на луди, борещи се с вятърни мелници за реализацията на идеи, които звучат авангардно, странно и дори забранено. Въпреки това, точно реализацията на тези идеи ни грабва, давайки ни нова гледна точка върху живота. А историята на творците, плували срещу течението, ни вдъхновява да продължим напред в трудни моменти и ни помага да открием красотата в света около нас. Известна е сентенцията на Жан Пол, че изкуството не е хляба, а виното на живота. Важното е да сме жадни и да не спираме да го правим. Because as soon as I stopped thinking and just got on stage, it was like, that's it, you know, you're there, you gotta do something. Добрите идеи достигат до сърцата на хората. I think art can move, for sure. Art has a voice and it moves people and makes them do things different. Просто е втълпено на хората, че изкуството трябва да е скъпо, недостъпно, да е единствено за богатите хора, за определена прислойка от обществото, което абсолютно не е така. You can't be afraid to do what you want, especially when you're thinking there's no money around or whatever you're thinking. Then you just have to do it. You can't be lazy. It sucks because that Nike thing is real. Just jump. I've seen more like affection and love in like, just this short amount of time with people who don't know you than I've seen in years in New York City. There is this sexuality in this city that is like so expressive. It's everywhere because it's not like that in New York. People rub up against you and it's fine. And I wasn't used to that. That's amazing to me. I mean, that's good.